Сега при мен в студиото е здравният економист Аркадий Шарков от екип. Добър ден! Добре дошли, господин Шарков! Здравейте на вас и на вашите зрители, господин Колев! Благодаря, че прехте нашата покана в един ден, в който разбрахме, че президентът на Република България върна указа за избирането на Иван Гешев за главен прокурор на Република България. Това го видяха и нашите зрители в директното ни предаване преди малко. Точно в горещата ситуация ще обсъждаме малко по-да кажем, деликатни новини по отношение на здравоопазването, но. Те не са Интересна... деликатни, те са важни. Те са важни и, mm. и, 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 както се казва, паралелно съпътства всичките други важни проблеми в държавата, включително и това, което се случи случило днес. Добре, вие, доколкото разбрах, днес, сте били на заседанието на комисията в парламента, на което са обсъждани парите за. Здравеопазването в България. По-скоро наблюдавах процеса, но да, да кажем, че бях в друга среща и наблюдавах какво се случва там. И какво се е случи? Ви беше одобрено на първо четене, така. Вие в... познавате параметрите. Това облегчава ли по някакъв начин нас, пациентите? Сега, има увеличение, както всяка година е увеличение на бюджета на НЕЗОК, тази година е около 400-450 милиона това покачване, като най-много естествено около 200 милиона отиват за болнична помощ. Така, частично бяха обещани нали, повишение на заплатите на сестрите и специалистите в болничната помощ да получат от една страна, от друга страна, съответно се подпомогнат болници, които са в не толкова добро финансово състояние, но от трета страна това, което продължава да стои като основен проблем е преустойностяването на част от клиничните пътеки. Понеже някои са много добре финансирани, друга за сметка на това са недофинансирани. Да. И тази част, която е най-важна на именно това преустойностяване, не се случи. И се очаква да се случи в може би следващите няколко месеца, но е много деликатна и пипкава тема, понеже твърде много интереси има от страна. Както на гилдията, така и на другите заинтересовани страни в сферата, това да се случи по до, до, не до там прозрачен начин. Той е хубаво. Отпускат се парите, но как се освояват от самите здравни заведения? Това е втория важен въпрос. Тоест, имаме покачване, отново имаме повишаване на бюджета. Това означава ли, че имаме съответно по-добро здравеопазване? Да. Ние като пациенти, аз гледам себе си както като анализатор, така и като пациент. Отговорът е тук. По-скоро е не знам. Ако говорим от тъгава на това какво качество получаваме в болничната помощ, може да кажем, че имаме сравнително бърз достъп за средното за Европа ниво. Тоест тук, за да, да. се стигне до болница, може би чакането около една седмица след първо за да получите направление от самия личен лекар и после, съответно, за да бъдете хоспитализиран. Докато в Великобритания линиите за чакане, т.е. времето за чакане е около месец и половина два. Първо за среща с специалист и чак тогава е, евентуално. Това вече още няколко месеца е, месец е, за приемане в болница или за назначаване mm -hmm. на някакъв вид терапия, която е за по-сериозно заболяване. Това е по отношение на достъпа. Сега по отношение на финансовия достъп, което също е много важна част, особено за България и особено за населението, което е в. Напредна възраст, както говорим за пенсионерите, така и за социално слабите, тук трябва да се зададе по-точно правилния въпрос, какво качествена помощ помощта получава, защото всеки път, когато се заговори за качествена помощ, всички яхват, че болници, особено в малките населени места, не трябва да бъдат затваряни. А именно тези болници в тези малки населени места, които не функционират добре, говорим за общински и за държавни такива, те предлагат недобро качество на медицинската помощ. Именно това от една страна, чисто като инфраструктура, от друга страна като наличие на персонал. Тоест, първо, първо да. липсата на кадри от страна на сестрите, второ недостатъчно добре обучени или по-точно по недостатъчно много практикуващи своята специалност лекари, които след това извършват манипулации върху гражданите и в по-късен план за нещастие се налага същите тези граждани да идват за долекуване в големите областни градове, в това, че е в София. А това не означава ли, че на много места в страната има така по-голямо количество заведения, отколкото е необходимостта? По принцип количеството Тъй като и. Демографския проблем е много сериозен в страната. Ако високото количество значише нещо за качеството, това ще да е добре и за конкуренцията. Не. За съжаление, не значи. Не винаги е така. Понеже не всички са на равни начала. От една страна общинските и държавните болници не могат да реализират печалба. Така те не са на равни начала. на услугите не и може качество... да бъде на високо ниво. И не може да бъде на високо ниво, защото няма стимул за работещите в тях, както и за техните управители, mm -hmm. а, това да бъде така. От друга, нали, за сметка на това, пък, частните могат да реализират печалба. От друга страна, когато говорим за частните, не получават държавна субсидия, с изключение на парите, които влизат през клинични пътеки да. в тях, докато общинските държави, които тръгват да фалират поради една или друга причина, частично заради това, че не са добре управлявани, частично заради това, че са целево а, източвани да. с, а, така, с нездрав интерес а те пък биват финансово подпомагани. И то не откъде да е, от нашите данъци. Тоест ние освен, че плащаме за здраве през 8% Добре. вноска, плащаме и през данъци. Понеже си заговорихме за политики, за главния прокурор и имаше днес изявление и на господин Борисов, на госпожа Нинова, дали според вас някои от общинските болници не се поддържат и по една такава система? За да се представят а, лидерите на съответните партии, че в техния регион има болница. А дали е необходима тя? Това е точно въпрос, който трябваше всъщност да бъде зададен преди изборите, които минаха именно общинските. Дали тези болници не се поддържат по поради чисто политически причини или поради чисто финансови, но не финансово изгодни да. за граждани, да финансово изгодни за определени лица в а, дадената община. Това е правилният въпрос. За съжаление, от нито един от а, а, кандидатите за кмето в цяло България не се чул а, консолидация, не се чу а, сериозните стъпки, които трябва да бъдат извършени с местните а, общински болнични заведения, които са консолидация или частична приватизация, или съответно закриване на някои, които са зле функциониращи. И тук основният въпрос е това, че те обещаха да ги заздравят, но нито една от тези болници не е била заздравена до момента, поради факта, че хората не желаят да се лекуват там. Тези болници служат повече като социални дружества, отколкото като място, на което някой да отиде да се излекува. И дори е, това, което трябва да се каже на самите граждани, е не, че. А... Не е нужно винаги да посещават болница за да получат добра медицинска помощ. Тоест, не, не малка степен от случаите, които биват ликувани в болница, те могат да бъдат ликувани достатъчно добре в доболнична помощ. Тоест, на мястото на тази болница, вместо да се поддържа такъв тип инфраструктура, която е неефективна за бюджета, както за и гражданите, както и за самите работещи в системата, може да се изгради медицински център. Което също толкова добре да отговаря на нуждите на местното население. Било то в голямо в количество или малко, защото говорим и за малки населени места, говорим съответно и за труднодостъпни места, да. където пък става вече въпрос и за спешна помощ и за добър достъп до инфра... през ами, инфраструктура не можем до да близко да речем на родилно отделение, в което има 10-15 раждания на година с целият персонал, 24 часа. Може би трябва да, да се преструктурират нещата по някакъв начин. Точно това е едно от нещата, което трябва да се случи. Именно това преструктуриране. да, ако по стандарт трябва да извършиш 100 раждания на година, а ти имаш 15, да. представете си, този стандарт не случайно е там. Това значи стандарт за добра да. медицинска помощ и за добра медицинска практика. Тоест, това отделение ли трябва да се счлени с няколко други отделения ли трябва да бъде закрито? Съответно и касата, от страна на касата, защото касата сключва договори с болниците по различни клинични пътеки, трябва да откаже сключването на договор с такава болница, защото тя вместо да създава комфорт, удобство и лечение или третиране на пациентите, тя създава опасност с тях. Както казахме, нали, недостатъчното практикуване да, на специалността така и, е. и недостатъчното извършване на, на брой раждания води до това качеството да пада на дадената услуга. Прасте, защото може би трябва да се помисли и за един друг проблем. Споменахме демографската криза, населението намалява, да речем, един град от 50 е станал на 30 хиляди. Инфраструктурата, болнични заведения, обслужващ персонал е за 50 хиляди. Трябва ли наистина да се поддържа това нещо? Точно за това и говорим и когато, и, когато дори се разговаря с институции, с политици, даваме пример, макар че в момента не мога да кажа конкретно да. колко е населението на, на град в северо на България. Мога да кажа, да. че от преди 30 години в, в Враца с... двойно са спаднали хората в Враца. Населенето в Враца да. частично заради смъртност, частично заради преселение, поради економически причини. Същото количество бойници, каквото имало преди 30 години, същото количество има и сега. Нужно ли е това? Първи въпрос. Втория въпрос е, нужно ли е на достатъчно близки градове, които са Враца, Видин и Монтана, да има no. а, толкова много болници? Не е ли добре в Враца или в Видин да има един е добре оборудвани медицински центрове, които при нужда да изпращат пациентите към, а, към голямата област на болница в друг друга? No. Проблема е, че така е направена системата и по стария модел, който е моделът Семашко моделът от социализъм в България, че е вменено на гражданите идеята и нуждата, че на всяка крачка трябва да има Божно заведение и когато имаш болница, това значи, че качеството на здравеопазване в града е добро. А не е така. Добре, тези 400 милиона, които са повече, ще помогнат ли наистина да получим едно качествено здравеопазване, защото това не са малко пари, близо половин милиард? Близо полови милиарда. И, и пак казваме, що се касае до помощ, има увеличение на цените на някои пътеки от миналата година, mm -hmm. а, които са път, пътеките за майчино здраве. Съответно, не бяха намалени пътеките, които касаят неврологични заболявания на гръбнака, т.е. останаха стабилни, да. частично бе подпомогната през, централния, през бюджета Министерство на здравеопазването и спешната помощ, за да могат да бъдат увеличени заплатите на грижите се там. Тъй, че частично ще има подобрение. Да. Въпросът е, че е нужно да се случи реалстоиностяване на клиничните пътеки за някои специалности. Защото, например, в сърдечно-съдовете, в болестите на органите гървощението, сърдечно-съдовите заболявания, те са много добре финансирани. Около 15 000 лева е стоиността на една пътека. Докато при неврологичните заболявания, където също толкова високо количество заболеваемост, има са между 3500 и, и 4000. Тоест, едните лекари и едните отделения получават повече, другите по-малко. А трудността на лечение на заболяването е еднаква, при някои случаи по-висока. Но има нещо друго. Имаше големи дългове на НЗОК. Не знам, над 100 милиона бяха. Какво ще се стане с тях? Към външните, ако говори, да. към външните дружества. А, а доколкото се... разбирам, са средствата за лечение в чужбина тази година. Очаква се това, което бе казано от страна на Министерството, тези а, дългове да бъдат погасени до края на годината с това, което е да. останало от неосвоените финанси от тази година. и че mm -hmm. това е по отношение на какво има да погасява Незелка. А що се касае до лечението в чужбина, оптимизиране бюджета е така, че mm -hmm. хем да се провери ако може, ако може българите да бъдат лекувани достатъчно добре тук, те да бъдат лекувани тук хем ако не може да бъдат добре лекувани, съответно да бъдат изпратени. Е, вече направихме и първата трансплантация на бял дроп. Да, се надяваме, да че... даже се оказа, че втората преди много години е била свършена, първата е била извършена в, Това не го знай, да. в света Екатерина, ако не се лъжи, Да, в света Екатерина. Така и аз не го знаех, но преди много години в света Екатерина екип на Професор Чирков е извършил значи първата. Можем, да. Въпрос, има добра болнична инфраструктура. Въпросът е mm -hmm. достатъчно добре да бъдат обучени и лекарите, т.е. Mm -hmm. продължаващото обучение, което е работа на съсовната им организация, лекарския да. съюз. Продължаващото обучение след приключване на образованието да е достатъчно на ниво, за да могат съответно и да извършват тук подобни типовни а... манипулации. Според специалисти и според здравния министр го слушам, има достатъчно пари. Не е ли проблема в тяхното разпределение? Да не би да става така, че да не се разпределят добре парите към болничните заведения и затова да се оплакваме непрекъснато? Частично това е, ако говорим за болничната помощ, е така. Например, ако говорим за лекарства, е баш така. Да. Има, в към момента парите за лекарства са достатъчно добре, около 31-2% от общия бюджет на НЕЗЛК представляват Перото за лекарства, като най-голямо увеличение в а, перото за онкологични заболявания. Ако говорим за добро разкалдване на парите, то говорим и за баланс между самите пациенти, т.е. да оценяваш заболяванията на пациентите според техните нужди. Докато едните пациенти, който е проблем, са лекувани, т.е. лекарствата им се заплащат достатъчно добре, между 80 и 100% mm -hmm. от страна на касата, то за другите, които са основна част от населението около 2 милиона човека, страдащи от сърдечно съдови заболявания и мозъчно съдови да, заболявания, да. а медикаментите им се заплащат между 25 и 30% от страна на НЗОК. И те доплащат около 70% от своя джоб. Ето къде идва, и когато казваме, че България се доплаща най-много за здравеопазване. Частът, и когато... за лекарства. За И за лекарства. Да, съответно. добавим, да. да, защото лекарства в България, ако го погледнем от тъгла на економиката, са най-ефтини в сравнение с целия Европейски съюз. Но доплащаме от джоба си най-много. Е, да, но пък и в България заплатите и възнагражденията и пенсиите са най низките Точно така е, да. да. И по този, когато правим и това сравнение. Тъй, че трябва да бъде обличен mm -hmm. увеличен този процент реимбурсация, за да може съответно да бъде смъкнат този товар именно от най групи, които са mm -hmm. хората в пенсионна възраст, хората над 60 да. години, предпенсия, пред пенсия, които са основните а, потребители на тези медикаменти. Сърдечно са две да. заболявани, както си основните, ако може да се изразва, пациенти и страдалци в системата от такива заболявания. Добре, вие се запознахте с средствата, които ще бъдат отпуснати за 2020 година, но те ще така... Увеличат ли скоростта на реформата в здравеопазването, за която говорим вече 20 години? Говори се 20 години, да, началото е... Да, 92-та година точно е да. началото. Продължава и до момента да се говори за думата реформа. Тя толкова се изхъби, че всеки като да заговори за реформа, това значи, че никога няма да се случи. Тоест, става един параграф 22. Да. А, при положение... Да се наливат пари допълнително и да се казва, че има нужда от още пари системата, при нереформирана система, т.е. при недобре установени правила, които е трябвало да бъдат установени в миналото, но продължават да не бъдат, е като да гасиш пожар с туба бензин. Тоест, продължаваш да даваш същото лекарство в кавички на една заболява система. Реформата, тази, която и се бе заговорило още лятото, заговори се миналата година, което е смяна на здравния модел, трябва да се случи рано или късно. Тоест, това е стъпка в правилната посока. Въпрос Но защо е... не се случи, е въпрос? Ами защото предложенията не са достатъчно добре обмислени, както или и твър... не желая както да... и много страни в системата, които не желаят да се случи по този начин. Първо, че от една страна не трябва да се случва рязко. Тя беше предложена да се случи по метода шокова да. терапия. Тоест, .е. изведнъж се променя статута на НЗОК, става конкурента с страхователни дружества и по този начин това би нанесло повече сътресение на системата, отколкото би я оздравило. Това, което може да се направи, това, което е стария, старата идея за реформа, която просто е заметена под килима, е от тези 8%, които плащаме, два да отидат към а, частни застрахователи, които да покриват допълнителни, а, извън основния пакет а, а, услуги от страна на болниците и да има един основен пакет в тези 6%, които плащаме към Националната здравно-осигурителна каса, да. като основния пакет гарантира златния стандарт за лечение на българските граждани, за осигуряване и лечение на българските граждани. Проблемът с създаването на този основен пакет е, че всеки, който се опита да създаде подобен бива хвърлен под релсите, под, под един и друг предлог, с това, че дискриминира едни за сметка на други. Аз се си мислех, че 30 години след 10 ноември ще говорим за съвсем други неща, но ние вече десетилетия говорим едно и също и нищо не се получава, господин Шарко. Вие сте млад човек и ако и вашия живот така съзнателен мини само в обещания от политици, а нищо не е реализирано. Явно ние не ни вървим сигурно по този път, по който трябва да вървим. Според мен вървим много бавно. И по-скоро проблемът не е до това, че някой изведнъж ще стане морален от пред... нашите не. народни представители. Ще каже, хайде да сменим системата, ще му дойде свише. А по-скоро в смяната на поколенията. Има една теория такава, която не касае само България, касае и Uh, mm -hmm. и Европа като цяло, че ну, даваме пример с България, поколението на Априлски, априлския пленум, че то рано или късно ще, ще, mm -hmm. ще предаде щафетата. Докато не я предаде, няма да има реална промяна. Не зависи обаче След, на кого. Въпросът е, те ще председен на по-млади по хора. Дори те да са възпроизведени частично с негативите на старото управление, все пак ще има крачка напред. Не две крачки, както mm -hmm. всички, всички искаме да се надяваме да очакваме, но крачка напред. Тоест, мисленето пак ще има промяна в него. Защото ние си мислим, че навсякъде задължително трябва да има болница. Да, и това е и другото, което си мислим. Ние отиваме на лекар, това е нещо много важно и нещо много важно, да. което трябва и всичките зрители да знаят. Когато се почувствате зле, в първия момент, в който се почувствате зле здравословно, идете при вашия личен лекар, идете на лекар, не чакайте ситуацията да се осложни. А дори да не се чувствате зле, казвам го като пациент, дори не като лекар, правете си профилактични прегледи. Те са а, вашия, вашата застраховка за това, че нямате протичащо заболяване към момента и вашата застраховка за това, че няма да се наложи да лягате в, на, в болниците, които частично са добре, частично зле, след една година нелекувано състояние, което е било... Което, е, което се е развивало във вашата система, но като не, когато не сте отишли на лекар на време, не сте знали за него. Сега хората се, се задобряват, по-добре живеят, по-дълго -по може би, затова средствата трябва да, да се увеличават непрекъснато. Да, те неминуе се увеличават заради именно тези екзогенни фактори, които а, споделихте. Това е повишаването на средната възраст, а, намаляването и следствие на намаляването на смъртността, новите лекарства, защото има е изключително нови лекарства, терапии, новите медицински. А, пособия, които се имплантират в човешкото тяло и всичко останало, което спомага нашия живот да протича по-дълго, съответно и по- по-безболезнено. И именно до това води съответно и оскъпяването на всяко едно лечение, както и по покачването на бюджетите, както не само в България, а и в световен план. Докато 8% са се заделили преди 20 години от брутния вътрешен продукт за здравоопазване в световен план, към момента се заделят около 10%. Тоест в има България увеличение колко? с 2%. В България 8%, като 4,1%, тоест половината от парите идват от публичния бюджет, mm -hmm. а 3,9% доплащаме от джоба си. Именно тук говорихме, когато става въпрос за доплащането. Но До малко... хората, които доплащат, ще бъдат все по-малко и по-малко. Ами, хората, които доплащат поради понижаващия се брой на населението, да, да да кажем, за съжаление ще бъдат по-малко. Въпросът е да се улекоти именно тази тежест, която пада върху тях, за да не се налага и да избират между това да си платят тока, това да си платят хляба, или това да, да си плута да лекарствата. А лекарствата достатъчно, ако ги взимат на време, съответно и се лекуват, т.е. поддържат своето състояние, а не изпадат в а, а, не го влушават вследствие на невзимането да. им, биспомогло и съответно намаляне на тежеста върху бюджета за болнищна помощ, където едно нелекувано състояние, сърдечно-съдово, може да се превърне в инсулт или в инфаркт, който струва в пъти повече, когато човек отиде да в болнищна помощ. Много често чест, с, с вас тук сме говорили за демонополизацията на НЗОК. Как вървят нещата там? Ами, достатъчно се говореше. Да? Говореше се лятото. Към момента, тази тема говоря. е така потулена поради политически причини. То не до толкова не. от страна на здравеопазването, защото там процесите са динамични и константно се обсъжда тези политики, а по-скоро от, от страна на Министерски съвет. Никой преди избори не желая да говори за реформи, които са как да кажем, непопулярни, защото знаят, че много добре знаят. Да. Особено на тези избори, които бяха много гранични за управляващите в много от градовете. Днес се а сега влизаме и да. в нов предизборен сезон. От януари нататък влизаме в години и половина предизборен сезон парламентарен. Да. Ако не се случи нещо друго, естествено, преди това. Ами, все пак ще започнем да, така да, да чуваме много обещания. И сега не бяха малко. Въобще не бяха малко. Що се касаше здравеопазването почти липсваха. Единството беше обещание за заздравяване на болници. Как ще ги заздравят местните кметове, не знам, след като хората просто не желаят да се лекуват в тези болници. Добре, ние те не желаят да се лекуват в тези болници, но рано или късно трябва да се попадне. Рано или късно попадат. Да. Въпросът е, че попадат именно тези, които нямат други избори, попадат в тези болнични заведения. Това, което казах и преди малко. Ако човек избира между това да се лекува в зле, устроена болница и това да измине 50 км и да отиде в по-добре, съответно, като лекари, като инфраструктура болница, ще избере това. Но когато няма избор, попада на именно това, което има. Един друг въпрос, който са ни задавали, тъй като нямаме и много време наши зрители, трябва ли Националния осигурителен институт да изплаща първите три дни болнични? Един невероятен спор, Ами нека остане това към моментото състояние изплащане на болните, според мен и отгъла на, на, как да кажа, на работодател, както и отгъла на, да. на работник е по-доброто. Ако по някакъв начин, чисто от гледна точка на здравеопазване, работодателят иска да предпази себе си, т.е. да се предпази от риска неговия служител да се разболее, съответно и да липсва няколко дни от работа, а, и съответно да му изплаща дадения пакет, който му се полага болнични, то тогава може да сключи договор със своя служител, да си слага противогрипна вакцина. Така, Хем ще предпази своя служител, Хем ще му струва много по-малко, особено, освен, нали, ако служителите съответно не се разболеят от нещо по-сериозно извън грипния сезон. Така е, да. Но това е начин, който Хем стимулира доброто, добрата здравна култура у самия служител, Хем спестява пари на работодателя в показан план, както и на държавата. Заговорихте за пари. Не трябва ли да бъдат малко повече парите за доболничната помощ? Да, това е много важен въпрос и това е именно, що се касае до превенцията и профилактиката на заболяванията. Да, именно това е тема, която постоянно се обсъжда и в коларите на парламента, както и в стаите на Министерството на здравеопазването. Въпросът е, че не получава достатъчно голяма популярност. Поради факта това, че в добойничната помощ няма достатъчен, как да кажа, не се печели толкова от добойничната помощ. Така е, да. Да. В Штатите бяха направили изследване, че за всеки долар, инвестиран в превенция и в профилактика, се спестяват около 10 долара след това за лечение в болничната помощ. Това може да вържи също толкова добре и в България. Въпросът е да бъде преминато към тази тип практика. И още нещо, което е важно, много от клиничните пътеки за лечение на заболявания, които са в болнична помощ, mm -hmm. които са за попедни, могат да бъдат спокойно преместени в, в доболнична помощ, за, а, за, примерно за манипулации, които могат да бъдат извършени за един ден. Тоест не е нужно да лежите пет да. дни в болница, след като е извършена една манипулация, както е щадяща за вас, щадяща е финансовата системата, щадяща е и за лекаря и вие спокойно може да се да приберете от дома и до следващия ден вече да сте на работа. И още нещо, което е много важно. Има ли контрол стабилен за тези плащания, за изразходваните средства? Защото, може би, липсата на контрол също така увеличава парите, които се харчат на вятъра. Липсата на контрол касае няколко... една институция, да кажем две. В случая едната е агенция за медицински надзор, която бе създадена от април тази година функционира. Тя е за контрол именно на дейностите в сферата на здравеопазването, съответно да се наблюдава дали има злоупотреби. От друга страна, липсата на контрол е от страна на електронизацията на системата. Или на така наречена Национална здравна информационна система. Проект, трети проект, който бе стартиран 2017, година, 2017 година, март месец. И до момента няма нищо Излязло на практика като а, завършен продукт. Обещания има, за до края на годината да излезе електронната рецепта, което е само една малка част от целия проект. Yes. Когато имаме данните на това какво се случва в сферата, има по-малко от два месеца до края на годината, да. дали ще стане, обаче? Еми, надявам се, имат желание, въпросите дали ще случи тук и на обществени поръчки, защото най малка част от... Според вас как ще завършат протестите на медицинските сестри? На... Ами, първо трябва да е ясно на самите медицински сестри, на медицински специалисти, че техните заплати се определят от болничните заведения, в които те работят. Тоест, доколко е възмо... доколкото е възможно държавата, която е принципална от об... да. областните, на държавните болници, трябва да мотивира Нали, лекарите, управителите на тези болници да увлечат заплатен персонал или да ги преразпределят по-добре парите в самата болница. Що се касае до да общинските, това касае общинската управа. Е, да. Да, да, да. ги, да мотивира съответно управителите. И тук отново става въпроса, колко от пациентите и колко от клиничните пътеки биват освоявани от тези болници. Ако пациентите не се лекуват там, то а, болниците не получават пари по клинични пътеки. 90% от приходите на болници идват от клинични пътеки. Тоест, кога, болницата няма пари, няма пари да плаща за Ние пациентите ще бъдем в центъра на вниманието. Това само се говори. За сега центъра на вниманието са различни интереси. немалка да. част бизнес. Фармацевтични, болнични в това число също. И на определени играчи в сферата, както и политически, когато става въпрос за празни обещания преди избори. Ще сме в центъра на системата, когато първо ни е грижа, ни е грижа за основното здраве, второ започнем да се чудим че даваме пари за здраве, а те не биват а, преразпределени, съответно, а, оп... харчени като хората, т.е. освоявани по правилния начин. И третия въпрос е когато поставяме този, тези наболели проблеми пред народните представители, които избираме, съответно и пред министерски съвет, които най малка степен управляват а, индиректно парите в здравеопазването. Благодаря ви, Господин Шарков, благодаря Ви за гостуването. Следващия път ще отделим време и за зрителите, за да можем да чуем какво мислят и те. Важно е Тогава ще отговорим само на зрителски обаждания, ще се договорим с Вас. Благодаря Ви. Сега е време за реклама.